И аз знам, че пастор Илия има невероятни семена, които той днес ще посее. И благодаря му за това, че дойде да посее тук. Амен. Заповядай, пастор Илия. Бъди благословен в името на Господа. Радвам се, че си между нас. Изключително съм радостен, че си тук. Нека Господа ти благослови и семената, които ще посееш днес, да останат в нашите умове и да дадат своят плод. Бъдете благословени. Здравейте! Чуваме ли се? Чува ли се в микрофона? Добре, чудесно. Нека да се помолим. Скъпи Святи Дух, благодаря ти за милостта ти, за верността ти. Благодаря ти за твоята благодат. Помогни ми да не ти преча. Помогни ми да се издигне името ти, не името на човека. Благодаря ти за това привилегия, за тази благодат да бъдем тук на това място и да те хвалим и те величаем. И да продължим да те познаваме, понеже няма да има край като край, че видиш ли някъде в небесата, след 100 милиарда години или на земята, не знам, ще има такъв ден, в който ти ще кажеш, ето сега ще ви се изявя за последно и последното ще знаете за мен и вече всичко ще знаете за мен. Защото, Господи, няма да има такъв момент, понеже ние ще продължим милиарди, милиони, милиарди вечни години да те опознаем и все няма да има такова време, в който да има край, в който да познаем целият, понеже ти си необятен. Ти си началото и край в нас, обаче ти си извън времето. Така че ти си Богът, който няма да можем нито един ден, който и да е той, някъде в бъдещето, в който ще можем да кажем, че вече всичко знаем за теб. Точно в такъв Бог ние вярваме днес. И аз ти благодаря за това. Кажете в името на Исус, аз съм тук да слушам Словото ти. Благодаря ти, Господи, че ще знам повече, че ще ходя с теб повече, че ще бъдеш с мен, че аз ще бъда с теб. Помогни ми да те познавам в сферата, в която не те познавам. Господи, благодаря ти за твоето послушание. На кръста, до смърт. Затова именно поради твоето послушание на мен ми е добре. А не защото съм бил аз толкова послушен пред цялото време. Кажи, благодаря ти за жертвата. Тя променя много неща в живота ми. Тя ми дава бъдеще и надежда. Твоята жертва ме успокоява. Дава ми почивка. Мога да си почина. Мога да продължавам. Отново да мечтая. Отново да живея. Отново да се изправям. Без значение къде съм паднал, какво съм казал, какво съм правил. Твоята жертва не се уморява. Твоята жертва е вечна. Твоята кръв не се свършва. Тя покрива всички. И напред, и назад, до самият Адам. И аз ти благодаря за тази жертва, която е била принесена чрез тебе. От любов. Бог Отец не те е принудил. Ти го направи от любов. И аз ти благодаря за това. Кажете в името на Исус. Амин. Нека да дадем ръкопляска на Господа. Искам да отворите заедно с мен в Евреи 7 глава 22 стих. Евреи 7 глава 22 стих. Евреи, 7 глава, 22 стих. И така Исус стана поръчител на един по-добър.
по-добрия завет. И обърнете внимание, кой го казва самият Исус. Който е жертвата? Той стана жертва именно за тези по-добри обещания, по-добър завет. Вие виждате в Битие, Авраам, той с Адам се провали. И той казва, аут! Аут! Но в по-добрия завет, дори да се провалиш, Господ няма ти каже, аут! Господ няма ти каже, махни се! Той ти казва, ела! Дори да си се провалил, ела! Ама знаеш, Господи, какво направих? Ела! Ама знаеш, Господи, каква беля направих? Ела, казва Господ! Ама знаеш, Господи, какво съм казал? Знаеш, казва Господ, ела, аз ще ти дам почивка. Това е силата на жертвата. Това е силата на по-добрия завет. Ние днес сме в този завет. Така че забравете, ако се провалите, ако кажете някакви лоши думи, или сте объркали нещата, или сте извършили грях, че Бог ви напуска. Тук съм да го кажа най-отговорно. В новия завет Бог не те напуска. Никога! Чуваш ли ме? Никога! О, пасторе, ама ти ни даваш сега в момента шанс да си съгрешиме. Колко от вас сте съгрешавали и без мен? Аз не съм бил до вас близо и ви кара, хайде сега, почвай да се съгрешаваш. Колко от вас сте съгрешавали без да съм бил там? Тогава извинявам се, вие сте съгрешавали без мене. Аз съм тук да ви помогна, напротив, да не съгрешавате. Подобно нещо се случи в живота на Павел, когато той е казал, благодата се увеличава, когато се увеличава грехът, но понеже благодата се увеличава, понеже се увеличава грехът, тогава да съгрешим ли, за да се увеличава благодата? Той казва, не дейте, да не бъде. Същото нещо и днес. Родените от Бога не съгрешават. Роденият от Бога. Роденият дух, твоят дух е новороден. В момента, когато си приел Христос за свой личен спасител, ти си новороден, променен, трансформиран. Роден означава отново и това е моментът на твоята праведност. Ти не си станал праведен, когато си хранил бедните. Ти не си станал праведен, когато си давал десятък или дарение в църквата. Ти не си бил праведен, когато си бил много добър. В момента, когато си приел Христос, това е твоето новораждане. И от тогава ти никога не можеш да губиш твоята праведност. Сигурен ли си? Пасторе, сигурен ли си това, което казваш? Кажи на човека до тебе, ти не можеш да си изгубиш твоята праведност. Знаете ли защо? Понеже Христос е нашата праведност. Христос е нашата праведност. И Бог го въздигна от дясно на Отец, така ли е? Който говори, че Исус е издигнат на всяко име, в най-високите небеса, над началството и властта на демоните. Който говори, в момента, когато може някой да открадне Исус от Отец, тогава и твоята праведност ще може да бъде открадната. А понеже никой не може да открадне Исус, никой не може да открадне твоята праведност. Кажи на човека до тебе, ей, аз съм праведен. Кажи го, аз съм праведен в името на Исус. Аз съм праведен дори да съгрешавам. Кажи на човека от тебе, обаче това не ни дава право да се грешиме. Благодата не позволява да грешиме. Кажи, благодата не е покривало, за да се грешим. Ако някой си мисли, че благодата ни е дадена, за да грешим, този човек не е разбрал благодата. Помните ли, когато дойде грешницата, докараха я при Исус, фарисеите казаха, хванахме я вместо престъпление. Нали, помните ли тази история? Кажи, да или не? А, вчера ви обработих и вече може да говорите. Това е добре. Това е добре. Докараха при него една грешница и казаха, хванахме я. И сега казвам, къде ли е мъжа? Как така хванаха я, па мъжа го няма. Аз вярвам, че той държеше камъка. Той е бил един от фарисеите. Ако някой от вас знае днес, къде точно в момента, в коя къща някой прелюбодейства, ще ме съмнява, че ти си част от това положение. Ето защо той каза на тази жена, нали, всъщност първо е казал на всичките скамените, този, който е безгрешен, първи да хвърля камъка. И Библията каза, че ти всички започнаха да хвърлят камъните от по-старите. Кажи на човека от теб от по-старите. Който говори, че повярвайте ми, знам го вече от опит, станах съм на 50 години
Не, че съм стар, обаче навлизам на там. Който говори, че по-старите, по-възрастните хора са със здрав разум и те първи разбират, че са сбъркали. И те първи разбират от корекция. Младите днес всичко знаят, всичко могат, всичко разбират и затова се провалят. Първи старите хвърляха камъните, младите все още държаха камъните. И Исус си каза, къде са твоите обвинители? Няма ги. Когато има приятели, хора, църква, на вас ви говоря, когато има обвинители около вас, това не е съвършената воля на Господа. Бог иска да премахне твоите обвинители, за да можеш да живееш. Докато има обвинители, ти си такъв, ти си такъв, ти си такъв, освободете се от тях. Бог не е Бог на обвинение. Кажи, аз съм ново създание в Христос. Ама кажи го по-силно, бе. Няма никакво осъждение. Никой не може да те осъжда. Никой. Понеже Христос плати цена, той каза, елате при мен, елате при мен, елате при мен. Така ли? Ама имаш ли трите печата, за да дойдеш при Господа? Имаш ли трите печата? Говориш ли на езици? Каза, елате при мен. Исус каза на жената, къде са твоите обвинители? Няма ги. И чуйте сега какво каза Исус. И аз не те обвинявам. Библията българската казва, идете, иди повече не съгрешавай. Чуйте къде е ключа. Иди си повече не съгрешавай, сиреч. И аз не те обвинявам. Защо ли? Понеже те възлюбих. Понеже те обичам. И когато вярвам тази жена разбра, иди си и повече не съгрешавай. Защо? Защото тя разбра любовта на Бога. Иди си, с любов той я изпраща. Когато разберете, че Бог ви е възлюбил, вие няма да съгрешите заради неговата любов към тебе. А не заради правилата ти. От понеделник повече няма да греша. От вторник повече няма да греша. От сряда петък ще се провалиш. Иди си и повече не съгрешавай. Любовта на Господа ти изстрелва. И това ти дава сила да не съгрешаваш. Когато съм разбрал, че Бог толкова ме обича, аз започнах да увеличавам жертвата си върху алтара. И моята жертва не е само финанси. Всичко давам за Господа. И дори това не е достатъчно. Защото неговата ценна жертва, никога нашата жертва няма да може да покрие неговата. Но все пак трябва да бъдем благодарни, нали? Така че, обърнете внимание, той и каза на тази жена, твоите обвинители ги няма. И аз не те обвинявам. Бог иска първо да те освобождава от твоите обвинители, преди да почваш да живееш. Чувате ли ме? Така че това е по-добрия завет. По-добрия завет е това. Така че, вие виждате още в Битие, Бог изгони човека, обаче в Новия завет, по-добрия завет, кажи на човека от тебе, по-добрия завет. Той каза, елате при мене. Елате при мене. Вижте, колко от вас сещате, имам една песен, за съжаление, бях я записал в моето невежество, понеже аз смятах, че Святия Дух те напуска, както в Стария Завет, и бях записал тази песен, за съжаление. Препоръчвам да не я слушате. Тя е била свързана с това, че Духът на Господа, моля те Господи, не отнеме от мен Святия си Дух. Това е молитвата на Давид в 51-и псалм. Но чуйте ме, Давид е живял в Стария Завет, когато жертвата я нямаше. Чуйте ме добре, не искам да се разсейвате. В Стария Завет Святия Дух напускаше човека. Може да го видите в живота на Саул. Ще ви кажа къде се намира, обаче не е нужно да отворите. Това е в Първо царе 16 глава, 14 стих. Се казва, и Господният дух се оттегли от Саул и зъл дух от Господа го мучеше. Това е било Стария Завет. В Съдии 16 глава, 20 стих става въпрос за Самсон. И тя каза, сиреч Далила, филистимците са върху тебе, Самсоне. И той се събуди от съня си и си каза, ще изляза както друг път и ще се оттърся. Но той не знаеше, че Господ беше се оттеглил от него. Виждате ли? Виждате ли за какво става въпрос?
в Стария Завет Святия Дух напускаше. Но знаете ли защо? Ако не ме питат, няма да ви кажа. Искам да се отворите и да имате взаимоотношение с мен в момент. Кажи защо? Защото нямаше жертвата тогава. Жертвата не беше още разпъната на кръста. Но в по-добрия завет, който Исус каза, погледнете. Йоан 14 глава, я отвори. Йоан 14 глава, 16-17 стих. Йоан 14 глава, 16-17 стих. Кажи на човека до тебе, живеем в по-добър завет. С по-добри обещания. И ще ни бъде по-добре. Я отвори, приятел, в Матей 28 глава 20 стих. Матей 28 глава 20 стих. Исус казва това на учениците преди да се замине на небето. Чуйте ме добре. Когато обикновено някой ви казва доста важни неща, обаче запазва, запомнете, запазва най-важното накрая, за да може да го запомните. Това е направил Исус. И погледнете какво казва. Ръкопляски. Той е с вас! Чуваш ли ме? Той е с тебе! Ама Бог не ме отхвърля. Ето това е заблудата на дявола и те побърква като християнин. Че когато грешиш, вижте, ние сме хора, ние ще се грешаваме, за съжаление, понеже живееме в покварен свят и тялото ни все още не е изкупено, запомнете го. Ние сме хора и можем да объркаме някъде конците. Но само защото ще ги объркаме, това не е нашия край. Разбираш ли ме? Е, пасторе, даваш ни шанс да се грешаваме. Спрете с това. Ако осъзнавате колко Бог ви обича, вие няма да позволите да грешите. Чувате ли ме? Няма да позволите да грешите. Ако обичаш жена си, ти няма да изневериш. Ако обичаш мъжа си, ти няма да му изневериш. Ако разбираш мъжът или жена ти колкото оценява, ти няма да я нараниш. Ти няма да го нараниш. Заради любовта му или любовта и към тебе, или към него. Всичко се свързва до любовта, не до правила и формули. Пасторе, какво да направя? Това, онова. Кажи ми, какво да направя? Се искате да направите. Спрете, направено е. Почивайте си върху делото на Господа. Почивайте си върху Неговата любов. Виж какво казва Исус. Аз ще бъда с вас през всичките дни. Кажете дни.
да познавам благодата както трябва. Дори песни написах. Не отнеме от мен святия, Господи, моля те. Започнахме с стиха. Я пусни първия стих, да ти го дадох. Започнахме с много правилен и основателен стих за това, че имаме един по-добър завет. По-добър. И какво е по-доброто? Че той няма да те остави. Колко от вас си спомните за будния син? Когато поиска всичко от баща си и каза, тръгвам си. Библията казва, че в един момент, когато стигна дъното, кажете дъното, за съжаление някои хора, докато стигат дъното, тогава вече идват на себе си. Кой смятате, че Библията казва, че той даде на себе си? Кой смятате, че му е помогнал да дойде на себе си? Естествено! Знаете ли, че през годините на моето християнство аз съм имал провали? Аз съм падал. И кой мисли, че ме е върнал при Бога? Моята формула? Или силата на църквата? Или силата на пастора? Не! Това е Бог в живота, който вина... Хора, нямате си на представа. Аз съм бил в света с единия крак, още в началото, като приех Христос, са още музиката ме дърпаше, понеже съм бил музикант в света. Един път с Господа в църквата, втори път с музиката, докато се стабилизирах. Няма да забравя, излизаме от ресторант Божурище с светска музика, алкохол, цигари, жени. И Бог ми казва, вземи ти да караш колата, не ли да даваш на твоя колега? И каза, Господи, човекът днес е взел книжка и това е неговата кола. Викам, как аз ще взема да... И Бог строго казах, вземи ти да караш колата. Три пъти ми го е казал, аз не се покорих. Викам, не ми е удобно, Господи. Буквално е така казах, не ми е удобно, Господи. Абе, когато Бог ти казва нещо, направи го. И по-късно, знаете ли какво случи? Качихме се в колата, човека кара и се фука, че има вече книжка за първи път за книжката. Това е неговата кола. И какво се случва? Кара. И изведнъж никой не е видял от нас как се чуе един голям шум. Бум! Ние всички слизаме от колата да видим какво се случва. Оказва се, че минахме през бариерата на влака. И точно в средата се намираме и влака идва. И жената, която събаря бариерите, каза, бягайте! Затваряме вратите, шофьора прави, нали, старт за колата. Само един път, ако беше отказал ключа, ние заминаваме. В момента, като направи штак с ключа, колата направи бам и влака, буф! И аз настръхнах и Бог ми припомня ми за това, което ми каза, вземи ти да караш. Аз съм бил в света. С единия крах бяга в света и Бог продължаваше да ми говори. Какво говори това? Бог ме е търпял, докато си пея светските песни. Бог ме е търпял, докато съм бил до наркомани, до проститутки, до мръсни неща. Той ме е търпял, понеже любовта му дълго. Ай. Това е по-добрия завет. Това е по-добрия завет. Бог те търпял също тебе, докато си бил в онези мерзости. Той търпи и чака. Така че това е по-добрият завет. Да ти бъде добре. Кажи, да ми бъде добре. Така че в Стария завет Бог те напуска. Напускаше. Той напускаше хората. Може да го видите в Саул, може да го видите в Самсон, може да го видите дори в молитвата на Давид. Не отнемай от мен Святия си Дух. И аз повярах това, дори песен написах. Пак ви казвам, спрете да слушате. Когато разбрах благодата, че тя не ни напуска. Исус го каза. Ще ви спрати друг, защото той ще бъде с вас до века. Един век струва 100 години. Един век прави 100 години. Така че той не казва, ще бъде с вас до века, евентуално. Обаче, ако не се провалите, иначе веднага ви напускам. Той е до вас. Това обаче не ви дава право да се грешавате. Ще ядете бой. Понеже в Откровение се казва, че Господ бие и наказва онези, които обича. Ще ядете бой. Когато вашите деца се грешават, вие не ги ли наказвате? Това не означава, че спира да бъдат вашите деца. Обаче ще ядете бой. Не дейте. Разбирате ли ме? Вие не можете да загубите праведността си, когато грешите. Вие не можете по никакъв начин
да направите така, че Бог да ви напусне. Нека да ви кажа, ние напускаме Бога, но не и Той нас. Ние напускаме Бога, но не и Той нас. Защото Той има един по-добър завет за нас. Той има един по-добър завет за нас. Искам да ви разкажа две истории. Едната се намира в Лука 5 глава. Другата история се намира в Йоан 21 глава. Абсолютно две подобни истории, не са едни и същи. Абсолютно подобни истории преди кръста и след кръста. Искам да ви покажа какво прави силата на жертвата, която е Христос. Две различни истории, но подобни, приличат си. Преди Исус да отиде на кръста, идва на Галилейското езеро и казва на учениците: хвърлете мрежата на дълбоко. Запомнете дълбоко. Те я хвърлят на дълбоко, изкарват много риба. Но Библията казва, че мрежата се скъса. Което говори, че от многото риби мрежата се скъса и изгубиха някоя друга риба. И Библията казва, че корабът щеше да потъне. Това е историята преди Исус да отиде на кръста. Сега подобна история, вече имаме жертва. Исус се явява на Галилейското езеро при учениците пак. И този път обаче Исус не им казва хвърлете надълбоко. Той казва хвърлете надясно. Разликата е огромна. Защото вече имаме жертва. Не е необходимо да дълбаеш, да копаеш, да правиш нещата по трудния начин. Дясното ти се възстанови. Понеже той е отясно на тебе. Моето, Давид казва, отясно на тебе има всяко веселие. И той казва, хвърли надясно. Библията казва, че ловиха много риби, но мрежата не се къса. Чак настръхвам. Мрежата не се къса. Знаеш ли защо? Имаме жертва. Когато имаш жертвата на Христос в твоя живот, няма да имаш загуби, когато имаш приходи и благословение. Волята на Господа не е мрежата да бъде скъсана. Печелиш, парите изчезват. Това не е съвършената воля на Господа. Бог не иска това, което ти дава, да бъде загубено. Бог не иска да ти даде това, което е за тебе, обаче да бъде загубено. Той иска да ти го даде, но да бъде запазено. Така че вижте какво прави силата на жертвата. Не на дълбоко, не по трудния начин, а по благодатния начин. Просто надясно, бе! И мрежата не се късаше. Няма загуби. Кажи, няма да загуби. Кажи, няма да загуби. И Библията казва на предишната история, преди кръста, че корабът щеше да потъне. Но след жертвата, подобна история, Библията казва, никъде не казва, че корабът щеше да потъне. Който говори, че благодатната жертва заздравява мрежата ти да няма загуби. И корабът ти няма да потъне, няма да имаш застрашаване на живота. Чувате ли ме? Това прави силата на жертвата. Вие разбирате ли, че живеете в по-добър завет? Вие нямате някакъв религиозен Исус във вас? При мене. Това не е Исус, за който ви говоря. Това е някакъв Исус, който вие си го рисувате в умовете си. Ето защо тези фалшиви Исусовци трябва да паднат като крепости от умовете ви. Трябва да паднат в името на Исус. Точно това е, който врага се опитва да направи. Издига крепости в умовете ви за фалшив Исус, за фалшив Святи Дух. И затова той издига крепости. И между другото, когато издига крепости, той всъщност си прави къща в тебе. Една от основните причини неразбиращи проповедници да казват следното, че когато демон напуска човека, помните ли тази история? Когато демон напуска човека, нали, търси безводни места, търси почивка и като не намира, той казва, човека казва, нали, т.е. демонът казва, ще се върна при... Къде е? Къщата ми. И проповедници казват следното. Виждате ли?
Демонът, като се върна, видя къщата подредена, изчистена, но празна. Вика, трябва да я изпълниш с Господа. И аз вярвах това нещо, а глупост я вярвах. Ама чуйте какво казва демонът. Ще се върна в къщата си. Който говори, че той е издигна в теб от крепости на лъжи. А апостол Павел казва, трябва да събориме тези крепости, да събориме къща, трябва да бъде съборена, понеже той я издигна в тебе. За да може, когато я няма къща, като се върне, няма къде да живее, той напуска. А не за да я изпълним с Бога. Нека да ви кажа, Бог никой не ви напуска, той е в духът ви. Бог е във вашия дух. А брате, как е възможно? Хем Бог да бъде с мене, хем демони. Възможно е, кажи на човека до тебе, възможно е. Възможно е. Възможно е. Защото Бог не живее в душата ти, той живее в духа ти, в твоя дух е света и аз светих на Бога. Но ако имаш демони, те ще са в областта на душата ти или тялото ти. Искам да слушаш, брато. Много е важно за тебе. Моля те, чули ме? Как сказваш? Той. Emmanuel, please. S'il vous plaît. Vous parlez français aussi? Parlez français. Ok. Dieu vous bénit. Разберете, моля ви. В момента се опитвам да ви бъде добре на вас. Аз нищо не печеля, че се разкъсвам пред вас в момента. Искам да ви бъде добре. Искам да хванете правилното слово, за да живеете. Не се опитвайте да изпълните тази къща, която той създаде във вас, с фалшиви крепости на лъжи. А, празна е, трябва да изпълним. Защото, чей? Той издига къщи от крепости в душата ти. Там, където Бог не преобладава. Той не живее там. Той живее в духа ти. Ето защо апостол Павел казва в Римляни 12:2. Обновявай ума си. Защо? Имаш проблем. Проблемът е в душата ти. Проблема е в душата ти. Проблема е мислите ти. Бог ти говори в духа. Ума ти казва, о, не. Исус, който е Божия син, пълен с духът на Господа, отива и разговаря с Никодим. И казва, ако не си новородиш, Никодиме, няма да можеш да видиш царство, камо ли да влезеш в него. Той казва, как да се роди отново да влизам в майка ми? Плътски ум. Как да влизам? Плътски ум. Плътският ум няма да те разбере. Ето защо този плътски ум трябва да се трансформира чрез Божието Слово. Колко от вас знаете фламандски? Дигнете ръце. Трима човека? Четири? Нека да ви кажа нещо. Как дойде фламандският във вашия ум? Отворихте с една фуника и две чаши фламандски ли сипвахте? Вие сте седнали, научихте го, правихте всичко възможно и го говорите. Това е начинът, по който трябва да вкарвате това Слово във вас. И за да си обновявате ума, може да имате нов компютър, но ако системата на този компютър е стар, компютър ви ще блокира. Разбирате ли, ще блокира. Ще се забави, ще забива. Поради много вируси, сиреч, демони. Трябва да имате антивирусна програма, сиреч, духът на Господа, който да ги прогони, за да имате компютър, който да работи. Разбирате ли? Святия Дух не те напуска. Исус е обещал, ще ви спратя друг утешител, не различен от мене, а буквално същия. Той ще ви води в цялата истина. Ако не говорите истината, не живеете истината, той е защо не позволявате на Святия Дух да ви води към нея. А истината е Исус. Кажи истината е Исус. По-силно кажи истината е Исус. Защо е необходимо да познаваме истината? Защото Исус е казал, аз съм пътят, истината и... Не можеш да стигнеш живота, изобилния живот, докато не преминеш през пътя, истината и тогава живота. Не можеш да прескачаш истината. Когато искаш истината, когато искаш малко от лъжата, за да докараш някой лев. Не можеш! Тоест, не че не можеш, но няма да стигнеш живота. Колко от вас сте фалшифицирали документи за системи, за заплати, за разни неща? Той го вижда. Ей, нека да ви кажа нещо. Имам студио, направих си студио в България и дойде едно момче и ми инсталира една програма, с която да записвам, нали, разбира се.
Записвам, обаче Святи Дух не ме оставя на мира. Нещо отвътре. Викам, о, обадих се на това момче. Викам, чакай. Моля те, взимай да изтриеш тази програма. И кажи, колко пари струва? Искам да си я купя. Бе, знаеш какво ми каза? Пастор, усетих те още в началото, като ми каза, попитаме колко струва. Вика, усетих те, разбрах, че ти не можеш. Не можеш. Аз казах, не мога да използвам нещо, за което не съм си платила. Казах, нямам един краден пирон в къщата, па да имам крадена програма. Платих си 430 лева за програмата. Hello! Нека да ви кажа нещо. Ако виждате помазание върху моя живот, то е защото намразвам беззаконието и възлюбвам правдата. Не можеш от време на време да използваш беззаконието, за да докараш някой лев. И не можеш, разберете ме. Колко от вас сте виждали лодка с две гребла? И когато човекът на лодката с двете гребла гребе, той върви направо, така ли е? Но когато едното гребло го използва, да кажем, възлюбва си само правда. Знаеш какво ще направи лодката? Ще те върти на едно място. Но за да върви лодката напред, един път намразваш беззаконието, втори път възлюбваш правдата. И посоката ти върви напред. Разбираш ли ме? Посоката ти върви напред. Християнство не е просто формули, правила, прави това, брате, прави новата, прави това. Цял живот сме правили, особено аз толкова правих, че бях се уморил. И Бог стои с кръстени ръце и чака да се умориш. Не ли какво слово Бог ми дава сега? Няма да влизам да го търся в Библията, обаче ще ви го разкажа. Когато Яков бягаше, никога не позволявайте да бягате от нещо. Бог не създава синове и дъщери, които да бягат, а да вярват. Яков, дори името ви да говори, много, много трябва да ви говори името му. Яков на еврейски означава мушеник. Той предсака брат си, предсака и баща си. И майката, майката му дава инструкции да вземе друга идентичност на брат си, за да изкопчи благословението от баща си. Понеже се възползва от баща, от слабостта на баща му, че не вижда. И Яков избяга. Не е отишъл със слово от Бога. Не правете нищо без слово на Бога. Без Бог да ви е кажел прави това или прави онова. Не правете бизнес без Господа. Не правете сватба без Господа. Не правете кола, не си купувайте без Господа. Не тръгвайте в чужбина без Господа. Защото познавам семейства, които са тръгнали в чужбина без Господа, без слово. И се върнаха без семейства. Жената с друг, мъжът с друг. Децата разкъсани. Слово! Слово! Кажи на човека от тебе слово. Яков избяга. И знаете ли къде Господ го срещна? В Бетил. Библията каза, че той си е сложил камък върху който да лежи. Знаете ли защо? Ако не ме питате, няма да ви кажа. Защото слънцето заляза. Буквално така пише. Идете и прочетете, ще видите. Слънцето заляза и той няма къде да отиде и лежи. Някои неща ще залязват във вашия живот, за да спрете да правите. За да си почините и да видите какво Бог има за вас. Някои неща ще залязват, някой бизнес ще залязва, на някой работата ще приключи. И няма да е за лошо, в смисъл това да ви деградира или това да ви блокира. Напротив, ще трябва, както Яков, заляза слънцето Исус, залязва и той спи. Бог говори най-добре, когато ти си почиваш. Господ говори най-добре, най-ясно, най-разбираемо. И ти го хващаш веднага, понеже тялото ти не прави нищо. Умът ти не прави нищо. Лежи и сънува стълба до небето. Ангели се качват и слизат. Разбирате ли ме? Чуйте ме, приятели. Вие живеете, ние всички живееме в по-добър завет. Някои неща, ако се затварят, е за твое добро.
Така че не бързай да роптаеш. Взеха ми работата. Това се заключи. Онова. Нещо залязва в твоя живот, за да вземеш да си почиваш и Господ да трансформира живота ти. Колко от вас знаете, че Яков като продължи, всъщност на това място в Ветил, той е обещал на Бога нещо, което не е направил никога. Той каза, Господи, ако ти ме благословиш, ще дам десятък. Той го е казал, но никога не е дал десятък. Никога. Той тръгва при Чичоши, знаете, работи за двете си жени по 7 години и си тръгва много благословен и отново бяга от Чичоши. Когато човек няма слово, винаги ще бяга, повярвайте ми, винаги ще бяга. Аз бях си направил, за да може да спра да проповядам, защото един час е вече. Добре, само това разказвам и ще се молим и спираме. Когато няма слово, винаги ще бяга. Що избяга от брат си, избяга от баща си, сега избяга от чичо си. Когато няма слово, винаги ще бягаш. Не случайно Авраам вярваше, а Лот бягаше. Бягай, Лот, за живота си. Ако днес не вярваш, утре ще се наложи да бягаш. Та имаш нужда от словото на Господа. Кажи на човека от тебе слово от Господа. Когато Яков бягаше, и чуйте ме сега, пред всяка брат си, пред всяка баща си, пред всяка чичо си, защото името му е мошеник. И срещаше се с Господа сега. И той си е мислил, че както е прецакал брат си, баща си, чичо си, сега е време на Господа да го прецака. И се бори с Бога. Ти се бори с Бога, ще постиш, ще се молиш. Бог ти казва едно, ти казваш, не, това е дявола, ще направя така. И ти се бориш както Яков. И знаете ли Библията какво казва? Че Бог му щупи таза, бедрото ли, не знам. И Библията казва, че Яков куца. Това, този момент много харесвам. Знаете ли, когато Яков куцаше, а той има нужда много да бяга, когато идва брат му. Бог ще забави твоето бягане, за да срещнеш истината в очите. За да срещнеш страха и да му кажеш, махай се от живота ми. А не да цял живот Яков е бягал. И Бог, джа! И знаете ли какво обаче? Яков казва на Бога, искам да ме благословиш! И Бог казва, как ти е името? Като го прочетах това и сказвам, леле, тук Господ направо има дори хумор в себе си. Все едно Бог не знае как се казва. Демек му отхвърля, искаш да те благословя? Я си видиш името, мошеник. От днеска ще се казваш Израел, който означава на еврейски принц. И Библията казва, че точно тогава го благослови. Кога? Когато му промени името. И сега вече Яков, който бягаше, Израел вече куца. Когато, чуйте ме, когато Яков беше трансформиран в ново име, брат му идва от среща. И той се застрахова. Отпред е сложил онези жени, които не ги обича много, онези деца, които не ги харесва много. А тази жена, която го я обича, и децата, които много обичаше, по-назад. Това ми прилича на моето, което някога съм правил, като религиозен отивах на църква преди много години. Книжните си слагах от левия джоб, нали, от една, а тук си слагах стотинката. Минава дарението, взимах стотинките. И като ги слагах в кофичката, опитвах се да не дрънчат много. И пусках ги леко. И затова Господ, като ми даваше пари, ги пускаше леко да не дрънчат. Така че Яков куца и отпред гледа брат. И чуйте ме. Яков, понеже имаше среща с Бога, Бог му промени името, Бог му забави бягането, защото Бог не обича децата му да бягат, а да вярват, повярвайте ми. Бог не обича. Откъдето бягаш един ден, Бог ще върне там да го победиш това място и после да ти изпрати като победител. Yes! Брат му го вижда. И си казва, това не е яко, бе. Абе, нещо се е променил. Абе, не е вече мошеника, бе. Дори в лицето на твоите врагове ти няма да бъдеш същия.
заради срещата ти с Господа. Ако се срещнеш с Господа, повярвай ми, Бог ще забавя твоето бягане, за да те научи да вярваш. Днес е времето за вярване. Свърши времето за бягане. Истинските лидери не бягат, те решават проблеми. Какво означава? Има проблем в тази църква, търсиш си друга. И ти така го правиш и за жена си, и за мъжа си. Колко жени, колко мъже трябва да имаш? Колко? Соломон ли искаш да бъдеш? 1000 жени? Знаеш какво е казал той накрая? По-добре на покрива, отколкото свъдлива жена, който говори, че е предпочел покрива без тази жена. Има жени, които са свъдливи, които ще командват, ще ти ръководят живота от всякъде, кормилото в нейните ръце, ти отзад като херото. Всяка жена трябва да си знае мястото и всеки мъж трябва да си знае мястото. Амин! Кажи мъжа на жена си, ей, бъди на място си. Кажи сега жена на мъжа си, ей, бъди на място си. Сега се страхува да го правят, гледай. Вкъщи ще го правите, нали? Ама не го правете с тенджера. Не го правете с тенджера, нали? Някой правят това с тенджера. Ей, ние живеем в един по-добър завет! Дайте слава на Господа! В един по-добър завет! По-добър завет! Бог не създава страхливци да бягаш, да бягаш! Тук има проблем, бягам! Тук има проблем, бягам! Преди години и половина, когато Бог ми говори слово, може би две, не знам, в Англия, случи се едно нещо в Англия и исках и аз да бягам. И Бог ми каза, не е време за бягане, време за вярване. Вау! И точно тази проповед съм проповядал в Англия, между другото. Някои неща ще залязат във вашия живот, за да може ситуацията да ви принуждава да легнете, да си починете и Бог да ви говори. И да видите Яков, Бог да го ощетил, напротив. Той вече не е Яков, Израел. Ето защо Израел в момента се нарича Израел, заради срещата му с Яков. Искам да ми благословиш, Бог му каза, как ти е името? Мошеник. Бог не благославя мошеници. Бог благославя принцове. Кажи, аз съм принц на Господа. Аз съм син и дъщеря на Господа. Може ли да се изправите за малко? Да се помолим и свършваме. Халелуя! Затворете очи, издигнете ръци, искам заедно с мен да кажете, татко, благодаря ти за този по-добър завет. За това, че дори ако се провалям или греша, ти не ме оставяш. Ти си вътре в мен. До века. До свършване на света. Ти обеща, че няма да му оставиш сирак. Да, аз няма да се възползвам от това, за да се грешавам. Понеже оценявам твоята любов към мене. Не толкова моята любов към тебе, колкото твоята любов към мене. Така че благодаря ти. Величая те за този по-добър завет. За това по-добро обещание, че ще ми бъде добре. В името ни се скажи, няма да бягам. Ще вярвам. Понеже съм праведен, направен от Бога. Сякаш никой не съм съгрешавал. Издигнете ръце и кажете, ще ми бъде добре. Понеже съм праведен. Кажи Исаия 3:10 казва, кажете му направене, ще му бъде добре. Така че аз съм праведен, кажи. Ще ми бъде добре. Дори да минавам през трудности. Кажи, ще ми бъде добре в името на Исус. Тези, които имате проблеми с болести, сложете ръце на болното ви място. Сложете ръце в името на Исус. Изговарям изцеление върху вашето тяло. Изговарям изцеление. Проклинам тумори. Проклинам ракове. Проклинам в името на Исус астма. Заповядвам в името на Исус кръвното ви налягане да се възстанови. Заповядвам в името на Исус нормална кръвна захар. Заповядвам в името на Исус нормално дишане. Заповядвам, ако някой има в момента проблем с коронавирус, да ви напусне. Заповядвам болки в гърба, болки в главата. Заповядвам ново сърце вътре в теб. Нови бъбреци в името на Исус. Нов ум, нови вътрешности в името на Исус. Бог може да направи чудо
Бог може да направи чудо. Когато Бог изцелява, Той не повтаря. Бог не прави грешки. Неговата жертва е съвършена. По-добър завет, по-добър завет. Той каза, елате при мен, каквито и да сте, и аз ще ви дам почивка. Господ е този, който ви освобождава от всяко робство, от всяка бедност, от всяка болест. Издигнете в името на Исус Христос във вашия живот и нека да ви бъде добре. Всяка болест да ви напусне. Проклинам всяка болест. Съвършената воля на Господа е да бъдеш свободен и целен. Кажете, аз съм изцелен. Преди 2000 години, чрез раните на моя Господ, в името на Исус. Чуйте ме добре, дори болката все още да я имаш. Дяволът може да ти увеличи болката, но ти си увеличавай вярата. В името на Исус кажи, ще ми бъде добре. Издигнете ръци и кажете, няма да умра преждевременно. Ще живея всичките си години на земята. Даже Господ ще прибави години в живота ми. И живот в годините ми. И ще ми бъде добре. Кажете, в името на Исус. Всички да кажат, амин, и отдайте ръкопляска на Господа. Yes!